корона ситуацията, български бизнес е в тежко състояние, а такива хора като вас много трудно се справят, остават пари за футбола. Как успявате да се справите и смятате ли, че този договор ще помогне на Локомотив така по-добре да се справя в ситуацията? Значи аз бех се зарекал отдавна да не говоря, но този път правя компромис само заради войната. Действително ситуацията в целия свят е шокираща и това до някъде ни стресира, но не ни плаши. Тия Локомотив имаме вече колко? 6 години тия проблеми и си ги оправяме сами. За неудоволствие на ваши колеги, Локомотив скоро си покаже главата над водата и стига сте питали едно и също. Знаете проблемите в целия свят какви са, не са само на 300 части. Проблемите финансовите те първа ще се задълбочават, няма да се подобряват. Търговията се свива. От това, че човек не може да пътува, губи милиони. Тези ваши колеги, които се опитват да вкарат интригата в Локомотив, ето тук е интериора, тук е капитана, ние сме железобетонна стена. Ние си вярваме един на друг и до сега нито аз съм излъгал некои, нито пък мен не е излъгал. Тъй, че ние до края на тази година сме осигурени с тази помощ, на нас вече недостига ни е много малък. Аз съм ви казвал от край време, че на мен колко ни достигат? Може ли някой да ми отговори? Повтарял съм го милион пъти. Колко ни достигат на Локомотив на година? Хайде, задавам ви въпрос. 1 милион. Моля? 1 милион. Значи не си подготвен за клас. Налучкаш. Налучкаш. 500 хиляди момчета, аз съм го повторил поне за тия 5 години 500 пъти. 500 хиляди ни достигат на година. Сега няма да ви достигат 200 хиляди. Намарихме малко. Тук имаме разговори с нови хора около мене, защото моя бизнес те първа почва да има нужда от него. Видяхте какво стана в преди няколко дена в България и не само в България, и в Европа. Това става и в света. Разберете, бизнеса с метеорологията ще бъде номер едно. Аз съм малко нескромен, ще ви кажа, че съм номер едно в света по реагентите. Може да раздробите и да видите. Те първо почват да ме търсят. Сега почвам проект Турция, почвам проект Уганда, почвам проект Аржентина. Така че Локомотив е спокоен следващите 50 години да диша спокойно. Срещу при нас това се случва, защото човека е един. Аз съм само аз. Значи аз разчитам, тук че им така колко имам, някъде е това е. На това разчитам, което ми е в джоба. Разчитам на такива благодеяния. Пак ви казвам, нито съм Христо Иванов, нито съм Майя Манолова, нито съм Слави Трифонов. Там народа се натиска повече. При мен нещо не бават да идват да ме молят за пари. От мен само искат. Давате ли? Моля? Давате ли към като ви за политическите да. Пава? Аз давам, ето за базата, ако не сте видели, оди да видите, тя върви леко по леко. За есента ще има минимум 2 терена, минимум. А това не е малко пари. Това не е малко пари. И още един въпрос ще ви отгоре, без да ми го задавате, защото вие първо не умеете да задавате въпроси. Защо Локомотив няма нови попълнения? Аз ви задавам въпроса, а защо задавате въпроси, защо няма българи в отбора? Айде отговорете ми. Защо задавате, като искате да има, да помниме с такива от пазара Кирков да карам на кило? Тук минаха 20 човека, колко останаха? Нито един.
Един остана. Преди години по колко минаваха? Затова имаме 6 юноши и почваме да налагаме само юноши. Нашите юноши не са по-зле от тези, които идват на килограм. Така че за селекция, селекцията в Локомотив има 16 основни играчи, от които 5 са на скамейката, а до сега беха 20 на скамейката с евро заплата. Сега ще са юношите с български левчета. И мисля, че резултат ще е по-добър.